Здравейте, Раци, и добре дошли на мой YouTube канал. Днешното видео е посветено на вашата месечна прогноза за януари, за да разберем заедно с вас какво да очаквате, какви са напътствията и съветите на картите в различните сфери от вашия живот за първия месец от новата 2021 година. И отдолу в описанието ще оставя линковете към зимната прогноза, както и към годишната прогноза за предстоящата година, за всички, които те първа попадате на мое видео, или пък тези, които са пропуснали да си изгледат прогнозите. Можете да натиснете и камбанката за всички известия, така ще бъдете сред първите, когато кача ново видео. И така, нека да минем към общата тема, която ще ви интересува през месец януари. И това е жрицата, която отговаря, между другото, за вашия знак. Тоест, раците ще бъдат изключително интуитивни. Ще усещате нещата, но това е и вътрешното познание, защото интуицията дава знание. Тя дава предварително усещане и знание за нещата, какво ще се случи. Така че тук жрицата, по-скоро тя е тиха, тя е мълчалива, но тя е знаеща. Така че и вие ще се чувствате по този начин. Възможно някои от хората от зодия Рак да се подготвят за изпити, или пък това ще бъде един много интензивен, но вътрешен период за вас, вътрешния ви свят. Така ще бъде доста по-богат, отколкото външния. Така че смятам тук, че интуицията, усещането, сетивата ви ще бъдат изключително изострени. Възможно е да разкриете някаква тайна или пък да поддържате тайна. Така че много-много неща ще усетите. Това ще бъде изключително интензивен период, но свързан с вашия вътрешен свят. Така, нека да видим какво да очаквате в любовния ви живот. Кралят на мечовете. Това е конкретен мъж, може би, или че вече е крайно време да вземете много такова разумно решение за вашия любовен живот. Но, може би за някои от жените от зодия Рак, такъв човек ще играе много важна роля. Той е малко дистанциран, малко хладнокръвен, може би го усещате доста студен, но пък това е много аналитичен човек, който има нужда от време, за да вземе решение за вашите отношения. Също, възможно е така мъжете от представителите на зодия Рак да се почувстват така леко нерешителни, да имате нуждата от време, просто да помислите върху живота си, върху бъдещите ви планове. Но като цяло кралят на мечовете е човек, който просто взима решение, но не под влиянието на чувствата, а под влиянието на разума си. Така че тук имате нужда от аналитичен поглед, от това да останете насаме със себе си, да учете някъде на много тихо, спокойно местенце и да помислите върху любовния ви живот. Но, нека да видим и с Уейт какво ще излезе като информация за вашия любовен живот. Кралицата на пентаклите се събира с кралят на мечовете. Конкретно, да, това е точно двойка. Така че смятам тук, че жените са в много по-изгодна позиция, между другото, отколкото мъжете. Жените са така са се фокусирали върху уюта, върху това да създадат една стабилна, дългосрочна връзка. Така че кралица пентакли с кралят на мечовете, малко предизвикателна е тази връзка, но като цяло смятам, че определено тук жените са в много по-изгодна позиция. Вие мислите за семейство, за така в дългосрочен план, аспект, за връзка, за стабилна връзка, така че всичко е във вашите ръце. Така, да видим в финансов план как стоят нещата. Отново кралицата на пентаклите. Ако сте гледали другите видеа за другите зодиакални знаци, виждате
че имаме повтаряне на едни и същи карти от двете колоди, с които работя в клиповете. Така че пък при вас е кралицата на пентаклите в финансов план. Смятам, че ще бъдете много доволни и ще се фокусирате именно върху това. Те парите са в ръцете ви. Така че няма върху какво да се тревожите. Кралицата на пентаклите е жена, която работи. Жена, която се старае да си задоволи материалните прищевки, жена, която се чувства много добре в кожата си, която се грижи за външния си вид, която се старае да има връзка с материята. Тоест, тя усеща много силно всичко материално, тя не отрича, така че смятам, че ще бъдете изключително доволни и по някакъв начин ще имате досег с природата, с материята. Така че кралицата точно е в кралицата на пентаклите е кралицата на парите. Така че смятам, че тук възможно повече да закупувате неща, свързани с бита, с семейството, с това да си платите сметките. Но това е жена, която не остава без пари. Тя си ги къта, тя не е широко даваща. Тя е спестовна тази кралица. Смятам тук, че е много, много доволна. Много доволни ще бъдете. Да видим в финансов план още справедливостта. Тук важен период, изключително важен период в финансов план. Възможно е да взимате много такива важни, тежки решения за вашето бъдеще. Може и в работен план, след малко ще разберем. В случая, може би пък някой конкретно пък ще водят някакви съдебни дела. Ще ви се наложи да си изградите една схема на харчене, но като цяло това е период на изпитание, така че е много-много важен период. Също така, може би най-накрая ще получите справедливо възнаграждение, ако буквално разглеждаме картите, така че смятам тук, че нещата са във ваши ръце и поне в финансов план няма да чувствате някаква липса. Да видим в професионален план Раци. Императрицата, забележете колко женски карти свързани с майчинството. В професионален план, да, възможно е така да имате просперитет, разширяване, творчество, да, може би при някои от раците точно това. Това така ви е като аспект, само че може би пък при някои жени може да им предстои буквално бременност, раждане на детенце. Това също го има като аспект, защото вижте, това е пълнолуние и това е бременната жена. Тук се ражда нещо. Разширяване имаме в професионален план. Забележете колко хубави женски карти ви се падат. Това са едни от най-високите така карти, едни от най-благоприятните, благодатни карти, които могат да ви се паднат. Така че определено тук жените ще са в много изгодна позиция. Емоциите също ще влияят на точно в вашата професия. Смятам тук, че темата за майчинството, за децата, за грижата, ще бъдете изключително грижовни и даващи. Това смятам, че ще ви се случи. Нека да видим и с Уейт. Какво? Ето, вижте колко женски карти. Определено тук повечето, тази подредба е свързана точно с жените. Жрицата тук, тя носи знанието. Както казах, вие в работата си ще сте изключително женствени, изключително даващи, енигматични. Възможно е да ви се наложи да се дообучавате, да учите допълнително, но и ще взимате решения ще се доверявате на вашата интуиция, на вашето знание. Тук Луната, цикълът на Луната, фазата на Луната ще ви бъде много важна при вземането и при развитието в професионален, в финансов план, но изцяло януари ще бъде подвластен на вашите емоции също така. Така че това е много женска, много женствена подредба, която тук излезе като информация, като напътствие. Така че кралицата на пентаклите, жрицата, това ще ви бъде като енергия през следващия месец, през месец януари. И нека да видим и съветите. Какви съвети ще се паднат за вас.
но смятам, че януари ще бъде много такъв даващ месец, много плодотворен месец за вас, Раси. Женската енергия преобладава в случая. Ето, трансформация и промяна. Идва някаква промяна в живота ви през месец януари. И вие тръгвате по пътя на промяната, по пътя на трансформацията. И вие наистина с готовност, с желание дори тръгвате към тази промяна тук. Добре, да видим ангелските напътствия. Какви са те? Слушай, много добре, тази карта се свързва с жрицата. Окрути мислите си и чуй тихите ни гласове, когато те уверяваме, че ние се грижим за всичко. Замълчи и се вслушай, без да се тревожиш как точно ще се осъществят твоите желания. С притихнал ум и тяло ще ни чуеш бързо и ясно. Ето за какво те молим. Слушай. Така че тук е добре да покрутите малко мислите си, възможно е така да имате малко по-голямо нервно напрежение, но съвета през януари месец е да се вслушате в интуицията си, да покрутите малко мислите и това вътрешно напрежение, което имате, така че определено жрицата с това напътствие много ценни, много ценни съвети ви дават картите. Нека да видим и Ленорман. Дървото. Стабилност. Стабилност. Това е и здравето тук. Дървото, вижте го колко е така красиво зелено, но връзката с природата, връзката с всичко земно, с всичко материално, това да пуснеш корени, да се почувстваш стабилен. Ще бъде много, много всичко това много важно за вас, Раци. Много стабилна енергия. Харесва ми. Дървото... То стои на едно място. Да, няма промяна при него, но пък при дървото имаме цикли. Знаете, как през есента листата на дърветата окапват, то става голо през зимата, после пък през пролета пъпките се появяват, разлиства се, дава плодове също така през есента дървото. Така че това е един цикъл при вас. През януари месец вие ще усетите и ще опитате от всичко. Ще има една промяна при вас и трансформацията с дървото, да, смятам, че ще има такава. Въпреки, че вие ще сте здраво стъпили на земята, смятам, че ще пуснете така едни здрави основи, здрави корени през януари месец. И кое остана? Ботаническия оракул. Нека да видим какво ще бъде посланието за вас. Ето тази първата карта. И кое се падна? Бялата роза. Ново начало и мъдрост. А мъдростта се свързва с жрицата. Новото начало, ето е трансформацията и промяната тук. Да опознаеш себе си е началото на всяка мъдрост. Аристотел ви го казва това нещо. И тук имаме отново пеперутки. Вижте колко красиви две пеперутки. Заедно тук също имаме една пеперутка. Не, две са даже. Две пеперутки. Така че определено много ми харесва цялата подредба. Всичките послания, които ви се паднаха. Така че очаква ви един много интересен месец януари, Раци. Пожелавам ви го от сърце и ще се видим много скоро в следващ клип.